Здравейте, приятели! Добра вечер! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес мой гост, мой събеседник, а и ваш гост, разбира се, ще бъде Юрий Косев. Той е наш сънародник, живее в Киев, в Украина от много години, от десетилетия. Помните го сигурно от предишното му участие в Контракоментар, в който, за съжаление, се наложи да обсъдим включително и трагичната тогава новина, информация за загиналия наш сънародник Светослав Славков в хода на бойните действия в Украина. И за това, разбира се, ще поговорим, но днешния епизод на практика протича в първия ден. Вчера беше края на втората година и начало на третата година на войната на Русия срещу Украина. Така че в първия ден на третата година от войната. Вече сте гледали епизода с Виталий Портников, украински журналист, политически анализатор, публицист, за двете години война. Притеснителна според мен беше неговата прогноза за състоянието, в което се намира в момента света. Сблъсък, конфликт, напрежение между демокрациите и диктатурите. И начина, по който Путин употребява тази ситуация. Не по-малко беше притеснителна неговата прогноза за това, че Европа трябва да се готви за кризи. Буквално за кризи и за дълга продължителна война. Решаването на въпроса и края на войната, според Портников, няма да се случи в близкото време. Може би в края на 20-те години на този век, някъде към края на второто десетилетие, което означава 27-ма, 8-ма, 9-та година, може да се стигне по неговите прогнози, по неговите виждания и анализ до замразяване на конфликта, но самия той в условията именно на замразен конфликт и на неактивна фаза на войната ще се проточи, пак по неговите думи, десетилетия. Това е изключително мрачна прогноза и на фона на това, че в крайна сметка перспективата, която той начерта пред евентуален или след евентуален успех на Русия, което в никакъв случай демокрациите не трябва да допускат, това е постепенна урбанизация на редица страни от Централна Европа и от Прибалтика. Постепенно падане на доминото, на плочките от доминото, включително и от сред страни от бившия Съветски съюз. Тоест, идеята за Путин, на Путин за възстановяване на Русия в политическите граници от 91-а година на Руската империя, постсъветското пространство, е изключително притеснителна перспектива, тъй като това, по неговите думи, включително и за България, означава силно русифициране на политиката. Няма никакъв смисъл от страни, членуващи в НАТО, които се управляват от проруски правителства, включително и за България, а и мрачната, макар и с опит да звучи оптимистично, прогноза, че най-вероятно Русия няма да окупира България, но ще я окупира, т.е. завладее политически, в никакъв случай не е наистина нещо, което трябва да ни радва. И именно като продължение от вчерашния епизод на Контракоментар в края на втората година, днес в началото на третата година от войната, ще говорим с нашия сънародник Юрий Косев за това какво се случва там, как той вижда тези мрачни перспективи, със сигурност ще искам да чуя и неговото име, но ще поговорим и за тривиалните, прощавайте за израза, неща, свързани с ежедневието. Много е страшно, когато злото се банализира и когато войната стане тривиална тема. Нещо, с което сме свикнали и нещо, на което не обръщаме особено внимание. Ние тук, в България, в Европа, сред демократичните държави. Но за украинците войната е ежедневие. Ракетите са ежедневие, безпилотните дронове, избиващи мирно население, са ежедневие. Насилието на войната е ежедневие и риска да бъде унищожена украинската държавност, украинския народ, украинското национално и народно самосъзнание е изключително висок. И точно по тази причина нашата отговорност на хора, живеещи в свободния демократичен свят, е да правим всичко възможно това да не се случи. Да подкрепяме доколкото можем и с каквото можем национално-освободителната борба, бих казал, на украинците, именно с смисъл за това, че наистина този конфликт, тази война може да продължи доста повече, отколкото на нас би ни се искало, и особено на фона на мрачните перспективи, които звучат, съгласете се, напълно реалистично. Това ще бъде днешния епизод на Контракоментар с Юрий Косев, както казах, наш сънародник, живеещ от десетилетия в Украина, в Киев.
Преди това, разбира се, ви благодаря за подкрепата, която оказвате на Контракоментар, тъй като чрез вашата подкрепа се реализира основната цел на този проект, а именно качествено съдържание, качествена публицистика, качествена журналистика и информация директно от източниците. Да, пътят към тази цел минава през няколко стъпки. Разбира се, както казах, директно от източника информация. Разбира се, свободен достъп до тази информация. И всичко това е възможно благодарение на вашата подкрепа, за която ви благодаря. Супер чат на живо, супер тенкс, ако гледате на запис. Или всеки един от начините, които съм избрил в описанието към това видео. Контракоментар, разбира се, може да бъде и място за вашата реклама. Така както е място за рекламата на културния център Г8, това е място за независимо европейско художествено кино в София, улица Гласто номер 8. Това е техния уебсайт g8cinema.com. Разгледайте го, изберете си някои от филмите, които показват и ще бъдете добре дошли и приятелски посрещнати в киносалоните на Г8. Намират се на улица Гластон, както каза, Гластон номер 8. Естествено, Контракоментар може да бъде гледан и в програмата на телевизията ВНТ с национално покритие, както и в мрежите на Netera и Elemental TV за българите по цял свят. Но естествената среда на Контракоментар, там където сме всяка вечер с вас и с моите събеседници, които в рамките на около час време са и ваши гости, ще остане YouTube. Това е всичко за начало на днешния епизод на Контракоментар и разговора ми с Юрий Косев. Ето го и него. Започваме разговора с Юрий Косев. Здравей, добра вечер. Добър вечер. Благодаря за това, че прие поканата за този разговор. Наистина разговаряме с теб в началото на третата година от войната. Предишният разговор беше посветен на загиналия наш сънародник Светослав Славков. Да направим продължение от онази тема към днешния ни разговор. Нещо ново около този трагичен инцидент. Да, извинете, че прекъснах. Намерих командира му, каза се му познат. Не иска да казва кой е. Той е българин, доброволец, воювал доста време в Украйна. Били са заедно, когато е загинал Светослав. За съжаление, тялото е в нейтралната зона между украинските и руските войски и не може да бъде за сега поне прибрано. Няма и надежда да бъде обменено, защото и руснаците, за съжаление, не могат да го вземат, да. Понеже зоната е между две... Не се контролира от никой. Имало е опити, стигнали са 50 метра до тялото, но са били обстреляни и рискуват сериозно животите си. Така че за сега прави се всичко възможно, но за сега е невъзможно да бъде прибран. За съжаление, това е един от героите от България, загинали на фронта в Украйна. Да, за свобода и за ценности на чужда държава. Нали? Смисъл, ценностите са общо човешки, но все пак става въпрос за чужда държава. Това е висша форма на героизъм. Съгласен съм с теб. И може би наистина това е... Аз минах на ти. Предлагам ти да продължим в този формат. Благодаря ти. Може би наистина да поговорим за тези ценности. Аз в увода си казах няколко думи за това как вчерашния ми събеседник, Виталий Портников, сигурен съм, че го знаеш, гледа на идеята за този конфликт, доколкото можем да говорим за идея, и на перспективата пред неговото решаване в една или друга посока. Ясно е какво ще стане, ако Украйна спечели. Просто ще спре агресора и с това ще гарантира сигурността на свободния свят. Това е факт. На Европа, не на свободния свят, защото слушам. При доброто развитие на тази война и победата на Украйна ще има нова война, но просто ще бъде изместена в Азия, евентуално Грузия ще бъде цел, Казахстан и така нататък. Русия няма да бъде спряна в Украйна. Русия ще бъде спряна само при смяна на ръководството ѝ, което, за съжаление, западния свят се страхува от тази смяна, според мен. И докато това ръководство, не говоря само за Путин, просто всеки народ може да бъде фашистиран. Както, нали,
най-миролюбивия народ в Европа в момента са германците, но Хитлер ги е направил изроди, нали, преди там 70-80 години. Да. Така, ако бъде сменен евентуално ръководството на висшето ръководство на Русия, е възможно да някаква трансформация на руснаците. Но ако при победа на Украина, просто войната ще бъде изместена в друга държава, защото този режим не може да живее без война. Това е моето мнение. А дали е възможно изобщо такава дълбочинна промяна в руското общество? Аз съм склонен да съглася с тези анализатори, правя препратка и към вчерашния разговор, разбира се, които твърдят, че в Русия няма нито гражданско общество, нито реална опозиция. Никаква опозиция, защото диктатурите не търпят това. По-дълбоко разбираш човек Русия и руската същност от Виталий Портников няма. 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 Да. Сериозно, нали, интересувам се от политика, следи политиката и дори руснаците не разбират така добре Русия, както един украински евреин, който е живял 20-ти години в Русия и е разбрал Русия. По-дълбок и по-добре разбиращ анализатор за реално Русия от Виталий няма. Това е факт. Това е обаче, да, което трябва да го слуша целия свят. Това е факт. Аз затова го каня и в канала на Контракоментар, за да го чуят и някаква част от българите. Но това на практика означава, че Украина трябва да се готви наистина за дълъг, много дълъг период на нестабилност, на военен конфликт, на война с различен интензитет, независимо дали е в активна фаза или е в състояние на замразен военен конфликт. Съгласен ли си с това и готви ли се Украина на практика за такъв негативен развой на нещата? Украина е в нестабилност от началото на своето съществуване като независима държава. Въпрос е, тази нестабилност е политическа, както и България, между другото. България също е в политическа нестабилност, макар че е член на НАТО и на Европейския съюз вече 12 години, или колко идва там, 15. Какво ли би било, ако не сме, нали? Представи си. Да. Да, да. Така че, за да бъде победена Русия, тя трябва да бъде ослабен. Не Русия, даже конфликтът е между остана злото, защото диктатурата за мен, като за човек с някакви ценности, общечовешки, елементарни, е сформирана остана злото, в която влизат Русия, Китай, Иран, Северна Корея и така нататък. Това са диктатури и те си помагат, нали, макар че са абсолютно различни като идеологии, но общите им ценности са общата им ценност и обвързващото ги е диктатурата. Така че не е въпросът да бъде победена само Русия, но те просто трябва да бъдат ослабени от свободния свят. И слабостта в момента на свободния свят довежда до тези войни. Защото Русия е острието на и талибите, примерно там в Иран и така нататък, тези конфликти, те се подклаждат от тази ост на злото. Това е проблем. Така че Украина дали е готова, знаеш ли, след тази война Украина мисля, че е готова вече към всичко. Ми сме готови към ядрен удар. Някакви политически конфликти или нещо такова, ще го преживеем и предполагам. Народът е доста помадря и доста порасна като нация, като сплотеност и така нататък. Това е интересна препратка наистина. В края на втората, началото на третата година от войната, ако трябва да опишеш живота в Украина, какво се случва? Как се промени живота? С какво свикнаха? Какво не можаха да приемат все още, а и не би трябвало да приемат за нормално украинците? Как протича ежедневието? Работа, училище, деца, да гледаш деца, малки деца, да се грижиш за близките си, които имат нужда от някаква близост, от някаква грижа, да чакаш своите близки от фронта, някои от тях да не се връщат, да получаваш известия за смъртта, да се връщат трайно или временно неспособни, нали, инвалидизирани и така нататък. Живота в Украина днес, първия ден от третата година на войната. Много труден въпрос.
Живот си, живот, човек свиква към всичко. Ненормалността се превърнава в нормалност. Основното, което се промени в тилове, нали, градовете, които са относително мирни, като се изключат там ракети и така нататък, че се изгуби радостта от живота. Някак си вътрешно те е срам да се забавляваш и да получаваш удоволствие от живота. Това се промени основно. Неща като музика, като... Абе, нещата, които те радваха преди, вече не доставят удоволствие, защото има и някак си вътрешен срам, че, нали, примерно, ти се радваш, в този момент някой загива, за да можеш ти да се радваш на живота. И тази морална дилема. Дилема много, много напряга хората. В смисъл, че малко са хората, които живеят нормален живот, макар че реално, нали, в Киев живота си горе-долу нормален. Има ток, газ, интернет, някакви доходи и така нататък. Нали? Живота между Киев и София не се отличават изключително много. Основните неща ги има, нали, магазините са пълни, здравеопазването, работа, полиция и така нататък. Нали? Освен комендантския час, нали, че вечер, нали, че няма дискотеки и така нататък. Всичко друго си го има. Ресторанти, музеи и така. Всичко си работи. Въпросът е, че няма е радостта. И няма го... Няма е перспективата за по-доброто утре. Това е проблем. Нали? Естествено, че има постоянни некролози, постоянно някакви обстрели, защото ракетните обстрели не са рядкост. Нали? Но това са неща, с които свикнахме. Нали? Просто има го алгоритъм. Създаден е алгоритъм при всеки как да действа при тази ситуация. Да го кажем така. Това е изключително... Аз мисля, че това е неразбираемо за човек, който не е живял в условията на такъв риск. Мисля, че дори тези журналисти, които от цял свят ходят и правят репортажи оттам, обличат ни защитни жилетки, мисля, че дори те не го осъзнават достатъчно добре. Този алгоритъм, това е много интересно, което казва, защото това е втора природа. Това е да изработиш у себе си този инстинкт на светкавично действие, когато чуеш сигнала за въздушна тревога или когато чуеш познатия вече звук на приближаващ се дрон или някои от ракетите, които Руската федерация, Руската армия изпраща, нали, изстрелва срещу украински градове. Нещо като автомобилните маниаци, които по звука на мотора без да гледат могат да разпознаят какъв е автомобила, каква е марката, кубатурата. Дори аз познавам такива монтьори, могат да познаят какъв проблем има двигателя само по звука. Разкажи малко за тази втора природа, за този алгоритъм, който трябва да си изработиш в условия на война, независимо къде се намираш, близко до фронтовата линия или в някой отдалечен, примерно на югозапад в Украина, град и населено място. Алгоритъм е ясен, но има си места, които са относително защитени, или между две стени, или между бомбоубежище, или в Маза, в нашия случай, примерно. В нас, в офиса, метрото е близко, на втората ми работа, в смисъл, има убежище. Но това са неща. В Израел така живеят от десетилетия. Свиква се. Човек свиква се към всичко. Нали? Има хора, които примерно работят в морги. Някак се свикват. Нали? Макар че е ужасно за повечето хора. Честно да ти кажа, дори труповете вече ни правят някакво, кой знае какво впечатление. Нали? Но, примерно на мен. Нали? Аз не мога да говоря за целия народ. Говоря за себе си, че вече не е нещо ненормално, за съжаление. Нормалността е изчезнала от нашия живот. Нормалността. Проблем е това, защото помня колко бяха увредени военни, нали, хората след Втората световна война. Помня, нали, живи ветерани, които бяха още относително млади. И баба ми е преживяла Втората световна война. И помня, че бяха някакви такива хора с трудно безчувствени. Украинците, които останаха в Украина, станаха доста по-кровосърдечни, по-безчувствени към болката. Не към чуждата болка, а към болката като цяло. За съжаление. Да.
Няма как да не бъде лошо това. Да, да. Добре, надеждата на розовите понята, но за съжаление света е леко друг. Надеждата обаче е важен, струва ми се, фактор в оцеляването. Хода на бойните действия в момента сякаш по-скоро са негативни за Украйна. Умира ли надеждата? Не, умират руснаци. Защо да умира надеждата? Умират руснаци, за съжаление умираме и ние като нация. Лошо е това, но разбираш ли, нямаме, умира вярата в добрата, добрия свят. Защото от 10 загинали човека, 8 загиват поради слабостта на Запада. Каква е тази? Да, каква е тази слабост? Опиши я, да стане ясно. Еми, защо падна, примерно, Авдеевка? Просто нямаше достатъчно артилерийски снаряди. Просто. Елементарно. Става въпрос за едни смешни пари. За да стане ясно, един елементарен пример. Германия тази година много силно увеличава помощта към Украина. Да. Обещават едни 8 милиарда евро. Сумата, която даде Германия за пренасочване на газ, нали, в смисъл да взема не руски газ за 2 години е 200 милиарда. За да победи Украина дават 8 милиарда, а за да си пренасочат газта 200. И как да стане? Света може много, много, много повече. И снарядите в момента са по 4 снаряда на уръдие на ден. Срещу 200 от другата страна. Една Корея, които ядат бръмбари, за да не умрат от глад, могат да дадат на Русия около 1 милион снаряда, а целият Европейски съюз от обещаните милион дадоха 400. Е, сега чешкият президент бил намерил начин да осигури 800 хиляди, мисля. Да, но са намериха 1 милион снаряда. До преди това никой не знаеше къде са. Е, сериозно ли говорим? Сериозно ли говорим? Това как би го коментирал? Лицемерие? Страх? Пълна липса на идея какво да се направи? Или произволна идиотизъм. Комбинация от... Не чух. Идиотизъм. Идиотизъм? Еми, идиотизъм е. В момента борбата в Конгреса е за 60 милиарда за Украина. Говориш за Американския конгрес. Да, говорим за Американския конгрес. Военния бюджет е 800 милиарда. Говорим за някакви там 6-7% от военния бюджет на Америка и 4 месеца не могат да бъдат отпуснати тия пари. От тях 45 милиарда са за оръжие, което се произвежда и остават парите в икономиката на щатите. Това са пари, които са нищо за Америка. И 3 месеца украинците умират, защото има проруски бивш президент, откровенно проруски. Мисля, че ще бъде променено мнението му, когато стане президент, но заради едни политически борби и интереси в момента умират десетки хиляди хора. Десетки хиляди хора. И от двете страни, да. Дори да е проруски, трябва да отчете факта, че умират и руснаци. И от двете също... страни, да, разбира се. И почват да умират хора и вътре в Русия, мирни граждани. Тия наши удари по инфраструктурата в Русия умират обикновени цивилни хора. Разбираш? Една война с такава интенсивност, с която е, може да бъде 10-15 години и да умрат милиони. Ако бъде избито, примерно в Украина в момента са около между 500 и 600 хиляди руснаци. Ако бъдат избити за 3 месеца 100 хиляди, тази война ще спре. Никоя държава не може да преглътне за такива загуби за един там месец, 2-3. Инструментът е оръжието. Фактически чрез убийството на 100 хиляди човека за 3 месеца се спасяват милиони. Защото, примерно, Русия 20 хиляди на месец и ги преглъща. Те са незабележими. Разбираш ли какъв е?
каква е математиката на войната. За съжаление, войната е математика на ресурси, на хора, на да. Математика. И заради слабостта и идиотизма на Запада, в момента сме в тази ситуация. Не говоря за Украина. Защото падне ли Украина, не забравяме 20 милиона бежанци, които Европа ще трябва да прийти, не Америка. Не забравяме, защото украинците, нали, виждате какво става. Примерно в Авдеевка, колко население остана след превземането? Аз не знам дали има изобщо. Колко? От 35 хиляди човека, 10, 20, 30, 50 човека. Другите къде са? Или вътрешни емигранти, или емигранти в Европа. Падне ли фронта, пробие ли се фронта, в Европа влизат 20 милиона украинци. И тия хора няма как да ни ядат нещо, да ни пият. Да ни... Това бляга върху бюджета на европейците. Аз мисля, че недостатъчно добре, може би на високо политическо ниво и на ниво съветници, анализатори, аналитични центрове и така нататък, нещата са много по-ясни. Но на едно средно ниво граждани, ми се струва, че не е достатъчно ясно какво всъщност се случва. Ако зависи от теб да го обясниш на широка аудитория, многократно надхвърляш зрителите на контракоментар, какво всъщност се случва? Върви борба между свободен и несвободен свят. Колкото и да плюем, примерно, нали, всичко е достъпно с примери. Колкото и да плюем демокрацията и каквото и да е било в България, все пак хората имат право да се изберат хората, които искат да ги представляват. Кметове, депутати, президенти и така нататък. Никой не е влиял така, че примерно Радев да стане президент. Може би има да, някакъв... Избраха си го, да. Него си го избра българския народ. По същия начин си избраха и депутатите. Може би има някакви външни влияния, но нито Америка, нито Русия, никой няма право, не може да избере конкретно президент в България. Добър или лош отговарят българите със своите гласове. В Америка, в Китай, в Русия, тая опция я няма. В Китай поне беше малко колегиално в смисъл управлението, и другаря си това го струши. В момента в Китай също се превръща в автократия, както е в Русия, диктатура. И това е борбата, но проблема е, че ние сме бойното поле, но това бойно поле утре може да стане и България. Аз не съм съгласен с Виталий, че не е реално война срещу Европейски съюз или срещу НАТО. Защо? Защо? Какво пази България? Той акцентира, знаеш ли? Да, той акцентира върху страха. Акцентира върху страха и даде за пример Полша. И проблемите в момента там, знаеш, има протести и така нататък. И казва, страха, в който ще живеят при победа на Русия, с цялото това съсредоточаване на огромната руска армия по границата с Полша, тази дълга граница с Полша, в този страх ще живеят обществата. Всички общества в Европа ще живеят в този страх. Опиши го, от какво е този страх? Ето, вие го виждате в момента, братската руска любов... Страх е абсолютно неправилна дума. Кое? Страх е абсолютно неправилна дума, защото... Да. Няма да е страх, ще бъде ужас. Защото в Европа реално няма армия. Разберете го, няма армия. Няма кой да защити Европа. Единствената реална армия в Европа в момента е украинската. Най-силното, най-страшно, може да имаш всичките оръжия на света. Най-сложното, което беше за украинците в началото на тази война, е да се научат да натискат спусъка, като виждат човек от среща си. Това е най-сложното нещо, повярвайте. Всички не повярвайте. И да преминеш тази психологична бариера е много сложно. В момента в България няма готови хора да убиват. Те ще се научат.
Но това време, нужното да се научиш да натискаш спусъка, да убиваш човешко същество, отнема много време. Най-голямата грешка на Путин е, че ни даде 10 до 8 години, а то, през което минаха хора и се научиха. Нали, пред началото на пълномащабната война ние имахме 300 000 човека, които бяха убийци. Хора, които са минали войната в по-бавен такъв някакъв спектър, но те бяха морално готови да убиват. В Европа това го няма. Познавам военни български. Най-сериозното убийство, на което са способни, е на прасе на село по Коледа. И докато свикнат да убиват човешки същества, България няма да има. А много трудно се деокупира район, който вече е превзет, укрепен и така нататък. Отделно не забравяйте, че при падането на Украина, украинските войници, тези 1 300 000, които са в момента на фронта, много от тях ще се озлобят и ще ме преминат на страната на Русия. Нормално е, защото Украина има само един шанс да изгуби тази война. Ако бъде изоставена от Запада, от цивилизования свят. И представете си една армия, 1 000 000 от Украина и 1 000 000 от Русия, 2 000 000 армия, свикнала да убива, знаеща да убива, умееща да работи с нови технологии, които още не са освоени в Европа, защото в момента тази война е на 30% се води от дронове. Колко дронове специалиста има в България? Хора, които умеят да управляват дронове, които умеят... Може би има десетина, които просто снимат пейзажи и замегледки. Сватбарите, да, сватбарските. Сватбарските. Бе, хубаво, ама, нали? А в Украина са примерно 100 000 човека. В Русия също. Това е огромна заплаха, ни плаша. Предупреждавам, че това е огромна заплаха за Европа. И ако падне Украина, България ще има два варианта. Или да се превърне в Беларус, да си избере един диктатор, доброволно. И да живее под руско влияние на, до такава степен, че по-голямо ще бъде, отколкото беше Съветския съюз. Или да бъде превзета с военно такова, защото България е пази НАТО. Какво пише в пети член на договора за НАТО? Там ни пише, че Америка трябва да прати войници в България да защитава. Там пише да направи всичко възможно, за да помогне на България да ни бъде превзета и така нататък. Еми всичко възможно, виждаме в Украина какво всичко възможно се прави. F-16 още ги няма. Примерно. За 2 години война. Патриоти има 4 броя. За Украина това е за България. 4 броя, да биха били окей. Okay. За Украина са за една област. Примерно говорим. Така че и евентуален Трамп в щатите, какво ще спре Путин да нападне България, Полша, Литва, Латвия, Естония? Какво? Диктаторите разбират само от сила. Къде е силата? Къде е силата? Но си говорим много до утре сутринта, колко голямо ВВП имаме, какво е, нищо се е, нищо се. Реално, къде е силата в Европа? И защо поляка ще дори да воюва за България? Или българина ще отиде? Искам да видя колко българи ще отидат да воюват за Литва. Конкретно имена. Колко? Толкова, колко дойдоха за Украина. Аз 4 познавам. Това ни връща, да. Това ни връща, макар и за малко, именно на темата за загиналия наш сънародник Светослав Славков. Изключително добра илюстрация, това е наистина. Героична смърт. Не, той е наистина герой, да. Наистина герой, вместо да лансираме идеята за преименуване на български улици на Навални, който е лайтовата версия на Путин, мисля, че добре би било да се замислим и да
все пак някаква улица да бъде, някакъв паметник да бъде направен на това момче. Той е отдал живота си за ценности. Няма по-героично на постъпка. Да, това, което обясняваше, е много важно наистина. Този прочит на нещата, именно през най-обикновени средностатистически очи на човек, който живее там, живее с проблемите, познава двете общества, украинското и българското, той е изключително важен. Но да останем още малко на темата за хода на бойните действия. Има, може би, две в момента важни новинарски сюжети. Единият сякаш вече поутихна, смяната на Залужни с Сирски, а втория все още тече през това, че струва ми се, Русия се опитва да пробие фронта именно през Авдеевка. Не те чух, извинявай. На пет направления се опитва, не само. Да, в пет точки, да. Една от тях е Авдеевка, наистина. Пет. Иначе общо са пет тези точки, които Русия се опитва да пробие. Може би да видим кои са тези пет точки. Едната е отгоре, от север на юг, може би, Кремина, Бахмут, Авдеевка, Маринка и Роботина. Да. Роботина, Запорожие, да. Да. Как върви? Какво да коментирам? Ужасно върви, няма ресурс. Реално, знаеш ли кое е идиотското в тази ситуация? Дори да речем утре сутринта да се събудят политици и да кажат: ние сме идиоти, трябва да помагаме. Веднага обаждат се, нареждат, парламентите се свикват извънредно, приемат решения, одобряват решенията на централната, на изпълнителната власт. От този момент, ако той настъпи утре сутринта по чудо, до първия снаряд, който ще стигне на фронта в Украина, ще минат в най-добрия случай седмици. Да, в най-добрия случай. И затова въпросът е важен с този таймгап, с тази дупка във времето, която е необходима от политическото решение до реализацията му на фронта. Говорих с военни експерти сериозни, които анализират конкретно поставките на оръжие. Европа относително се посъбуди и паритета на... В момента съотношението на ресурсната база на Украина и на Русия, говоря за боеприпаси, е 10-12 към 1 в полза на Русия. До месец и половина трябва да достигнем паритет. До месец и половина. Ама трябва или да, или има решение. Да. Не. Говорим като вече одобрени поставки. Mm-hmm. Закрита информация, нали, не мога да казвам кой какво е, откъде ги знам. Но някъде до месец и половина, до два месеца трябва да достигнем паритет. Благодарение на това, че Европа се посъбуди. Слава Богу, другаря Трамп посплаши Европа и почнаха да се размърдват големите държави и имащите държави. Но въпросът е, че на Украина е трябва трикратно превъзходство. И ако всичко върви добре и евентуално американците дадат добре този пакет до края на този месец, имам големи надежди, че може да има обрат. Възможен е. В момента ключовия проблем е да бъде одобрена тази помощ от 60 милиарда, защото просто физически оръжието го няма в Европа и в света. Работилницата за оръжие в света е в Щатите. Не е въпрос даже до толкова до пари, колкото до производствени мощности и складови наличие и така нататък. Европа и да иска примерно някакъв ама как да даде достатъчно бронирани джипове. Само в американската армия има 250 000 хамера, които ги има, физически ги има.
8500 танка. Абрамс ги има паркирани в пустинята. На Украина ни трябва 8500, 2000 биха свършили огромна работа. Нали, с снарядите, примерно, за тях. Има надежда за Украина. Лятото се очакват да дойдат, нали, количествата изтребители F-16. Доколкото разбирам, никой не го казва, но доколкото разбирам, появиха са някакви средства за сваляне на руски самолети, което е много добре, защото управляемите кабове бяха голям проблем на фронта, огромен проблем. Надявам се, че скоро време ще няма да са фактор. Управляемите кабове, говориш за самолет като този А-50? Това са големи бомби, които се пускаха просто от самолета и падаха като... Просто като неуправляем снаряд. Сега им правят едни крилца, слагат едни GPS с едно ефтино решение. Те почват да ни падат просто, а лети до 70 км. Фактически самолета, вражеския самолет не трябва да дойде до бойното поле, а пуска тази бомба на 50 км от линията на фронта и този кап той планира като дълтоплан. И по този начин това беше огромен проблем, защото един кап, това са огромни бомби, прави дупка в земята, колкото половин футболно игрище. Да, те са неточни, но в Авдиевка са изстреляни, мисля, че 300 или 400 каба са паднали последната седмица или месец или нещо. Представи си, това събаря примерно два входа на блок. Колкото и да е неточно, нали, това е огромно мощно оръжие, което беше фактор и затова се свалят тия самолети сега, защото за да не могат да наближат на поне 70, трябва да бъде изгонена руската авиация поне на 70 км от линията на фронта, защото тия бомби ги има много, те са стари, те са 50-те години производство, но ги има огромно количество и с части за $500 тая бомба се превръща в баражираш боеприпас. Да. И този фактор вече скоро ще бъде по някакъв начин отстранен. Не знам как точно, но предполагам, че нещо почна да лети в Украина, да го кажем. Нещо интересно. Нещо почва да лети. Да, аз те попитах, защото наистина това също е една от новините от последните дни. Сваления Ил-76, нали така беше? Да разбъркам. За миналата седмица. Включително и този големия разузнавателен... Ил е свален, мисля, че 22 и тя бомбардировачите. Има около 5 или 6 свалени. Общо 9 съм. Това се дължи на не толкова на умела диверсия, да го кажем така, колкото на стъпка напред във въоръжението. Нещо за да лети. Нещо за да лети. Добре, да видим. Да видим. Сега, доколкото аз знам за F-16, проблема е наземен, нали, писта и възможности, пилотски състав и цялостна интеграция. Естествено казвам го абсолютно лаишки. Цялостна интеграция с останалата част от, нали, от войската и начина, възможности за командване и координация на военните действия. Може би това е причината да бъде забавена този вид помощ. Единствената причина Украина да не е в Москва е липсата на политическа воля от страна на Америка, Германия и така нататък. Редовният курс за обучение на пилот е 5 години. Това е редовен курс, когато ходи да се щипи гаджето и така нататък. 2 години минаха от тая война. В Украина имаше страшно много пилоти. Примерно всичката цивилна авиация, Украина е летяща държава, доста самолети. Практически всички цивилни летци са били първоначално военни летци. Първоначално, нали, така е построена структурата на обучение. Да. Да се приучи пилот, който знае как да вдига самолет, как, нали, елементарните неща да ги научи,
е половин година. Да се обучи инженер как да ремонтира съвременната западна техника, дали ще е самолет, дали ще е багер, дали ще е автомобил, как се ремонтира? Подменят се елементи. Като ти се щупи скорост на кутия на BMW, какво правиш? Сменя скорост на кутия. Нали, по регламент говорим. Естествено, че има гаражи, които ремонтират. Нали, това в самолет не работи така. Подменят се блокове. Няма кой знае какви гениални инженерни дълговременни нужди. Да. В Украина не летят самолети поради липсата на политическа воля. Това е факта. Дядото на моята жена е бил летец на Ту-95. Учили са го, нали, не е точно летец, а борт-инженер. Обучението му е било 6 месеца. След 6 месеца е седнал да работи тази работа. Не е много по-трудно със съвременни технологии, със съвременни компютри. Разберете ли? Да. Това са глупости, че когато се наложи бързо да се научим да работим с Patreon. Как така стана с тази супер сложна система, че се научихме за 3 месеца? Е как така стана? Да. Пък с самолети не мога да се оправим. То да не е нещо. Извънземни ли ги карат? Не говорим за някакви близки боеве и така нататък. Това е платформа. Нали, не съм авиационен специалист огромен, но доколкото разбирам, самолета се вдига, отива до определена точка, натиска копчето и ракетата отива и сваля руския самолет. Така работи. Аякса лети в Румъния, показва цели, дори самия Аякс, доколкото разбирам, нали, самолета с тая кръглата чиния, мога да... Да, Аякса, да, всички ги знаят. Ти като мога да караш Жигула, се ще се научиш БМВ-то да го дигнеш и да отидеш до Варна. То това се иска. Нали, не говорим за боеве между два самолета, там, нали, маневри и така нататък. Така не работи натовската авиация, нали, вече. Просто самолетите се виждат по радари на постолна по 200 км, там 150, нали, различни са дистанции. Така че това, че не летят самолети, може би примерно за противовъздушна отбрана, там е по-сложно, нали, трябва да се преследват ракетите и така нататък. Но да се изгони руската авиация, да не може да обстрелва опорните едни пунктове с тия кабове, не трябва кой знае какво обучение. Защото ти го виждаш самолета на по-далечно разстояние и го обстрелваш. Това е. Просто пускаш ракета, която тя сама си го нацела. Нали го видяхме вчера как работи? Клипчета имаше доста. Да. Добре. Други важни събития или предстоят, или се случиха, или са отменени вече в Украина. Наистина няколко думи за смяната на военното ръководство. Това беше интересен ход, който се обсъждаше месеци наред преди това като хипотеза. Тя стана факт, Залужни изключително популярен и, доколкото разбирам, успешен главнокомандващ на въоръжените сили на Украина, беше заменен с един съветски възпитаник, не казвам нищо лошо за генерал Сирски, но твърди се, според анализатори, че различен подход има той. Той е по-склонен, твърдат, да възприеме руската стратегия, начин на водене на война, за която живота няма стойност. От друга страна обаче той е този, който нареди, именно за да няма човешки загуби и пленени войници, изтеглянето на украинските части от Авдиивка. Тази смяна, как си я обясняваш и как е приета от украинското общество? Наистина ли го има елемента, примерно, на ревност от президента за това, че Залужни имаше толкова висок рейтинг и така висока подкрепа сред обществото? Първата опорка, която чух във въпроса, е, че съжалявам, че ползвам опорки. Коментирам информация, публична информация единствено. Естествено, аз я коментирам, за да обясним на българското общество и на теб. Какво се промени след като Залужни беше вече не главнокомандващ? С рейтинга му нищо не се промени.
цяла Украина знае за Лужни. Бих много се радвал за Лужни да стане някакъв фактор в политиката на Украина, което ще стане възможно след края на войната, а това може да бъде след 10-15 години. Какво се промени? Ревността, те да не са гаджета с Залужни. Да се ревнува, да. Да, Залужни има голяма подкрепа от украинското общество. Но влака го кара Зеленски. И има право да сменя главнокомандващите. Да. Проблемите, които ги има в украинската армия, макар че Залужни го представят като нещо като нова генерация, е огромната бумащина, останала от съветската армия. Имам близък, което е комбат, фактически командва около 1000 човека. Тефтерите, които трябва да попълни всеки ден, лично той, са 8 на брой. Той трябва да воюва или да попълва тефтери. Той управлява 1000 човека. Е, тия тълмути. 10 пъти трябва да се обади да каже да, всичко е наред, еди какво се, еди какво се. Това са остатъци от съветското управление. Защо имаше лек негативен вкус към новия главнокомандващ? Залужни управляваше цялата армия. Той отговаряше и за сухопътните войски, и за авиация, и за ПВО, и така нататък, и така нататък. Жертвите и загубите са най-големите, естествено, от сухопътните войски. Фактически хората в окопите умират най-често, най-очевидно за най-масово, да. Командира на тези войски беше сегашният ни главнокомандващ. Сирски. И този негатив той го купи сирски. Залужни имаше негатив от тази гледна точка, но той имаше много позитиви, защото, нали, образно той потопи крейсера Москва, той събори вчерашния, примерно, самолет, нали, позитивните моменти, а пък сирски имаше само негатива, защото той беше командващия в операциите, които загиват хората, нашите близки, братя, сестри, бащи и така нататък. Но сирски беше ръководител на операцията за освобождаване на Киев, Киевска област. Да. Сирски освободи Харковска област. Сирски това е колоната. Нека да припомним, унази 60 км колона към Киев, която беше тръгнала от Беларус. Да кажем, че не е била точно една колона. И не само 60. Да. Те бяха много колони, бяха около 80 км човека настъпаха към Киев. Харковската операция, къде се освободи по-голямата част от Харковска област. Имаше и негативна операция, макар че се освободи Херсон, имаше доста тежки загуби в Херсонска област. Но сирски не бих го нарекал съветски генерал 100%. И как да кажа, трябва да съдим по делата му. Повечето от делата, които е ръководил, са положителни. Но и Господ да бъде на място на главнокомандващия, на ръководителя на армията, той разполага с тия ресурси, с които разполага. Това е проблема. Залужни беше при освобождаването си награден с най-висшата награда на Украина, герой на Украина. Не мисля, че имат някакви лоши, изключително отношения с Зеленски. Има и против съм да казваме, че някой е идеален. Разбираш ли? Примерно, един негатив за Залужни, което лично, примерно, за мен е изключително негативен. Той миналото лято защити докторска дисертация по право. Нали, това е супер готино, и че имаме умен главнокомандващ, но по време на война ли трябва да го прави върховния ръководител на армия? Да, разбирам те, да. Нали се сещаш как е станало? Просто е подписал. Ами да, станах доктор на науките. Едва ли е писал дисертация, според мен. По слухове, които
непотвърдени. Да. Е, това не е ли корупция? Макар че, примерно, той не е за... Не е... Не мисля, че е корумпиран. Но... Да. Има и негативни неща. Всеки човек... Да, да, абсолютно си прав. Всеки, който е минал през този процес, знае, нали, че предполага никой сериозно не... интелектуално усилие и ресурс, времеви ресурс, нали, да подготвиш, да, и да защитиш докторска дисертация. Да. Така е. Няма как да се случи да е такова. Както да е, нали, правилно ти разбрах, правилно ти разбрах, че той все още участва в командната система на украинските въоръжени сили. Какво разбираме съветник? Съветник. Да. Но, което... Добрият съветник е силно нужен. Естествено, естествено. Плюс това съветник, който до сега е бил, нали, главен, да, главнокомандващ. Да. Най-високо, под президента. Знаеш какво съжалявам? Да. Мисля, че той би бил много полезен като посланник, примерно, в ключови държави. Лично аз не разбирам защо примерно не е пратен като военно аташе в щати. Примерно, той има огромен авторитет и би помагал а да разъснява. Късно ли е това да се случи сега, защото обсъждаш се? Не виждам защо я няма тая политическа воля. Мисля, че той би бил много полезен на Украина. Не знам защо не е прието това решение. Да видим, ако все още предстои, да видим. Наистина би интересен въпрос, тъй като вече се обсъждаше за това, че той може да бъде посланик във Великобритания, ако не греша. Имаше такава, мина такава спекулация. Не виждам смисъл във Великобритания, защото Великобритания прави всичко възможно за Украина, каквото може. Просто малко може. Това е проблем. Но в щатите ни трябва силно лобиране на украинските, на световните интереси. И би било много силен ход, ако бъде назначен там за мен. Нали, като... Да видим, да, това е... Да, не бях мислил аз в тази посока от своя страна. Интересно, предстои и със сигурност предстои някакво развитие около него. Аз съм убеден в това нещо, защото имаше изключително важна роля. Това е факт. Другото нещо, което също е тема, която се обсъжда в информационните среди, това е мобилизацията. Там как стоят нещата с това, че наистина има проблем сериозен, струва ми се, ти кажи дали това е така, между необходимостта, която констатира главнокомандването, и начина и страха, може би в известен смисъл, или неудобството да бъде обяснено политически това на народа, на гражданите на Украина, че трябва да има нова мобилизационна вълна. Трябва ли, не трябва ли, и има ли наистина такъв проблем, свързан с нуждата и начина, по който това да бъде комуникирано на украинците? Това, което виждам на предна линия на фронта, е, че наистина трябва. Воюващите бригади, не всички бригади воюват в Украина, имат остър недостиг на хора. Това е факт. Но знам, че има и много хора, които са с пагони и не воюват. Примерно на блокпостове, на така нататък, и така нататък, и така нататък. И вършат работа, която не е... която биха могли да вършат хората, които са там на предна линия. Има го друг проблем, че хора без боен опит, ако бъдат изпратени, ще има пропадане на фронта със сигурност. Дори примерно... Не, това е напълно разбираемо. Взимаш го от улицата в Киев или в където и да било, нали? Да. Има военни, които имат опит как да стрелят и така нататък, но бях свидетел, носих автомобил за на фронта в Лиман, когато се защитаваше Бахмут. И сменят една рота от една и съща бригада. Просто сменят, ротират. Това се случва. Да. И рота, която има опит, която воюва, просто губи позицията заради дребни неща, които не знаят конкретно в този район на какво трябва наблегнат, да го кажем така. Разбираш ли? И е проблем. Има ли проблем с мобилизацията?
Нееднозначно. Не мога да кажа. Проблема го има. Никой не иска да ходи да умира. Нормално е да не искаш да умираш. Но позицията на 90% от хората, с които общувам и които не са в армията, е какъв? Ако ми дадат повиквателна, ще отида. Няма да се зарадвам. Не искам да ходя. Определено не искам да ходя. Защото много гробове вече дойдоха. Нали? Всеки осъзнава какво може да се случи. И много вероятно да се случи. Но хора в Украина, мъже готови да воюват, има още много. И не е голям проблем. В смисъл има там някакви конфликти. Има клипчета с конфликти, но като цяло има възможности да бъдат мобилизирани още много хора. Въпросът е, че заради липса на боеприпаси, количеството загинали е много, много, много по-голямо от това, което... Колкото би било, да. Би било. При освобождаването на Харковска област, когато имаше боеприпаси, загинаха примерно, не знам цифрата даже, примерно, но 3000 човека, военни, а при задържането на Бахмут загинаха 10 000. Говорим за една област, колкото примерно Разградска, освобождаване, и за задържане на грачето Разград. И все пак е изгубено. Защо? Защото липсват боеприпаси. Да. Това е проблема. Ресурс. Добре, иска ми се все пак нещо оптимистично да кажем за край, защото и вчера с Виталий, и днес с Юрий обсъждаме по-скоро проблемите на фронта и проблемите в Украина, а и проблемите глобално или поне на ниво Европа и начинът, по който Европа оценява това, което се случва в момента в Украина. Буквално на началото, първия ден на третата година от войната, има ли нещо оптимистично все пак, което наистина да можеш и да искаш да споделиш? Естествено, живи сме. Живи сме. Добре. И да сте живи, да. Какво? Минаха 2 години, откакто трябваше да сме мъртви. Това ли е настроението? Това ли е настроението в твоя кръг, в твоя социален кръг? Това ли е настроението? Живи сме и това е най-важното. Продължаваме, съпротивляваме се, правим каквото можем, но сме живи. Какво по-важно има от това? Какво по-важно от това? Украина е има и ще има. Да, трудно е, тежко е, но сме живи. Още нещо искам да кажа. Да, разбира се. Полезно за България. По-скоро в момента се отнася за Полша, но за България също е полезно. Чувам, че има стачки на земеделците. У нас има, да. Да, искам да кажа, че първите, които ще бъдат мобилизирани, са точно те, защото да седнеш от трактор на танк е бойна много техника. Относително да. Е лесно. Да, да, габарити, тегло, скорост на движение. Първите ще са те. Да се замислят на това. Това го казваш от практически опит в Украина, предполагам. Да, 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 да. Това са първите мобилизирани. Трактористите и комбайнери и така нататък. Така че да се замислят срещу какво стъчкуват. 50% от бюджета на Евросъюза е дотации към земеделците. Това е изключително важен обаче поглед върху нещата. Всъщност, всяка точка на напрежение в обществото, свързана с дискомфорта от това, че цивилизования, свободния, демократичен свят полага усилия, макар и недостатъчни да помага на Украина, трябва да бъдат гледани и за тях трябва да се разсъждава от тази гледна точка. Какво ако? Какво ако се случи обратното? Нали, ние спрем да помагаме, но войната и хода на, нали, на фронта. Фронта започне да се приближава към нас. Кои ще са първите, които ще трябва да отидат и наистина да сменат Джон Дир трактора с Т-72 или колко беше там танка. Защото не вярвам в България да има Ейбрамси. В България, да. В Ейбрамс
климатик има, ама в те 72 май нямаш. И докато да. Дойде Абрамса, ще е доста сложно от Джан Диера. Ако дойде, ако дойде, защото тогава Тръмп и неговите хора вече ще казват, абе на Украина давахме, нищо не стана, защо да даваме на уния там? Това е логика. Това е логично. Пък и в статута на НАТО никой не задължава Остава. Американския джон да дойде да воюва в България, а да направи всичко възможно. Всичко възможно, ами да, ще кажат много санкции. Още 200 човека от Русия в санкции. Това нали е действие? И 10 души предатели от България, примерно, в санкции. Пример. Ма не е смешно. За съжаление, не е смешно. Това е наистина, може би, нишката през целия наш разговор е точно в това. Всъщност за тази помощ и във всичките спорове около това в каква степен, доколко и дали трябва да се помага на Украина в момента да воюва и по този начин да пази нашата сигурност. Моята тук в София се дължи на това, че ти живееш там в риск. Ето това трябва да го разберат хората. Аз мога да си седа комфортно и уютно в офиса, в студиото, на работното място, защото Юрий през това време се услушва дали няма да засвири въздушна тревога. Да. А братовчеда, кума и така нататък са в окопите. Да, а на Юрий братовчеда, кума и така нататък. Юрий, айде го стейте Юрий, той е на топ. Ама има хора, които гният в окопите. Да. Днес дойде един българин, се запознахме, приятел на въпросното момче, загинало. Светослав Славков. Светослав. Да, негов приятел дойде в Киев и го разхожда. И неща, които вече на нас не правят впечатление. Той, нали, обикаляхме той, боже, колко много мъже има с безкрайници. Да. В Киев има страшно много мъже безкрайници. Колко човека вие лично познавате в България, които нямат ръце и крака и така нататък. Тези и хора. Докато те слушам, не се сещам в момента за нито един. Тези Но хора си? Са безкрайници, за да може Асен Генов да не познава никого. Да не познава какво е въздушна сирена. Примерно. Не, абсолютно си прав. Това не е обида. Не. Това е самата истина, да. Ма не, бе, това не е обида, това е факт. И като украинец, мога ли да попитам Асен Генов, какво става с уния сините БТР-и? Дойдоха ли? Няма България колко 200-300 хиляди евро да ги докара до Украина. Като украинец. Да, обсъждаше се. Вчера се обсъждаше. Задават непрекъснато този въпрос. Какво става? И мен отговора не ме удовлетворява. Аз чувам някакви едва ли не логистични. Ама то Полша, ама то Румъния, ама то едва ли не ние сме ги опаковали, вързали сме им отгоре едни розови пандалки и те чакат на границата едва ли не да тръгнат. И пусто през не тръгват. През Суховката минат бе през Одеса. До Украина са 700 км нещо. 600 км. По море имаш преди? По Черно море? Не. През Румъния. През Румъния, директно. Да. Има ферибот между Дунава, между Одеска област и Бесарабията и Румъния. 600 км. Но ти знаеш, окей, нали, нашата на среда... Къде са БТР-ите? Да. Никакъв фактор не са, нищо няма помогнат. Казвам често. Тия дърти БТР-и нищо няма помогнат, спасят някакви животи. Натам на Самар. Но къде са? Няма ги, да. Няма ги. Имам ли право да го задам този въпрос аз на теб? Абсолютно основателно. И аз абсолютно искрено ще кажа, никаква идея нямам защо това нещо не се е случило до този момент. И по-скоро ти имаш право да го задеш на всеки един. Да, но да, лошото да, е, че... Да, лошото да, е, че... Като на представител на България. Като... Знаеш ли кое е лошото? Лошото е, че на дипломатическо ниво, нали, остър въпрос, примерно на нашите депутати, които бяха наскоро там, знаеш, че бяха председателя на парламента, един представител от ДПС, един представител от Продължаваме промяната, трима души мисля, че бяха или четирима, не е важно толкова бройката.
На тях няма да им ги зададат с точно тази острота, защото в крайна сметка по-важно са добрите отношения дипломатически, отколкото това някой да бъде изобличен като лицемер, като глупак или като лъжец. И затова ние знаят, няма да чуем. Да, слушам. Те бетери нищо не са. Те не трябва. Реално. Това не е помощ даже. Те не трябва. Ако наистина трябваха на Украина, щяхме ни да съберем пари да ги докараме лично. Да, деца вика, 100 души ще дойдат, ще се качат на един и ще го карат през Румъния и ще ги закарат. Реално. Ще намерим начин. Те не трябват. Но България, българското общество, чрез своите управители е гласувало определена помощ. И аз слушам за тая помощ от 7 месеца ли? Колко станах? 7 месеца не мога са докарат едни консервени кутии, които реално не са практическа помощ. Това е проблема. И ека е България 600 км. 600 км от границата, от Русе до Орловка са 500 до 600 км. Нататък ще си ги закараме. Карес. Ненужни консерви. Това е проблема на свободния свят. Бюрокрация. Защо украинците могат да съберат за 3 дена 15 милиона евро за тия лодчици, дето... Кой това? Кой това не чух? Имаше сбор последно, голям фонд обяви сбор за дронове, лодки. За водните дронове, да. Тези, които свалиха, да. Как беше, Цезар, кой беше там, Никулин ли? Как да, се беше? Да, да. Доста кораби потопиха. Кривския мост имаше взрив с такива кораби. За три дена се събраха 15 милиона евро. Българската Коледа, специално ми стана интересно, най-голямата дарителска кампания в България събра нещо труда на 3 милиона. И то за месец, за един месец кампания, мисля, беше. Месец кампания по всички медии. Това е един фонд за 3 дена. 15 милиона. 15 милиона. Това ни връща в, може би... 10 събира за някой конкретен, който е на фронт. За кола, за дрон, за каска и така нататък. Всеки. Това е просто един фонд, обявява голяма кампания и събираме 15 милиона. Защо България не може да намери 150 хиляди евро да докара тия консервени кутии? Питам аз. Това ни връща, и може би това е и така един подходящ финал на разговора, връща ни към темата, обсъдена по-рано между от нас двамата, за реалната оценка. И в продължение на разговора с Виталий от предишния, от вчерашния епизод, реалната оценка на риска, на това какво ще последва ако. Ако Русия успее да пробие фронта, ако Русия... Интересна игра, лапсо се получи. Ако Русия успее да победи Украина, да унищожи Украина, буквално става дума за унищожение на държавност, на народ и на култура. Буквално. Този риск, струва ми се, е силно недооценен и по тази причина, дори както казваш, тия ни консервени кутии, не можем да намерим 100, 200 или 300 хиляди да ги докараме и не можем да решим дипломатическите осложнения от това. През Полша ли ще минат, през Украина, през Румъния ли ще минат, нали, от там към Полша трябва да минат, да не си така, да не сбъркам на карта, но през други държави и така. Нали. Ето това е проблема, недооценката на риска. И това беше смисъла на целия разговор с теб, струва ми се. Реалното измерение на риска, оценката на риска и да, и начинът по който... Да. Правят страшно много проучване. 15% от поляците заявяват, че са готови да воюват. 15%. Едно е да заявиш в мирно време. Да, друго е реално, като реално, видиш... Да вземеш автомата и да седнеш по копа. Да. Колко? И това е една от най-готовите нации за воюване след британците в Европейския съюз. Колко българи са готови да се навърт в кална, студена дупка в земята. Земята. За месеци, за години вече. Полша е сравнима по население с Украина. 37-8 милиона, мисля, че е населението на Полша. 15%. Да.
Украина воюват в момента 1 300 000 по, нали, под пагон има 1 300 000. През фронта, през такова, с загуби, с такова, са минали около 2 милиона. Колко българи са готови? И колко литовци, латвийци, те са готови, ама колко са хора като население, са малко. Да, това е важен акцент наистина. Ако прави, разберете го, Украина, ако почне реално да губи, тя ще се обедини с Русия. Това е варианта. Защо никой не разглежда този вариант? Че тия двата окопа могат да се обединят. И тогава по-скоро не да се обединят, а единия да бъде погълнат от другия и да мине под командване. Послушай какво казва абсолютно проруския Алексей Арестович сега. И до някъде е прав. Какво казва той? Когато почувстват украинските войници, че са излъгани, предадени. Предадени, може да има договорка между украинци и руснаци за обединение. Не само окупиране, а и за обединение. Реален вариант е, не дай Боже. Две армии, ако се обединят, които са воювали, имат боен опит, как ги спира Европа без Америка? Как? 2 милиона човека свикнали да убиват години наред. Как я спира Европа? Тази армия. Юрий Косев, нали, от Украина. Естествено, голяма част няма да се съгласи, ще емигрираш, ще избягаш, ще воюваш от европейската страна. Много фактори ще бъдат. 1 500 000 армия. 1 300 000. Дали не бе, гледали сме го бе, понеже Виталий правеше историческа такава ретроспекция. Ние това сме го гледали, да, в Украина имаше и УПА, нали, въстаническата армия на Украина, имаше и, как се казваше, тази, която воюва с нацистите срещу съветите, но... Това е УПА. Да, това е УПА, да, точно така, да. Но мисълта ми е друга. Украинци, които воюваха от страна на съветите. Да. Не. Това не е критика. Изобщо не го казвам в някакъв критичен контекст. Аз абсолютно разбирам тези украински националисти по това време, които са воювали срещу болшевиките. Абсолютно ги разбирам. Това е нещо, което необходимо да се прави. Защото да. Виждахме какво стана с целия свят, колко години, от 17-та до 91-а година. Да. Разбираш ли? Виталий е политически анализатор, много дълбоко разбиращ Русия и доста добре разбиращ Украина. Но има и настроения, които не могат да бъдат предугадани. И лудостта на Путин не може да бъде преоценена, може да бъде недооценена. Никой не вярваше, че ще нападне Украина. Да, не може да бъде надценена, да, разбирам те. Защо след 2 години да не си помисли, че може да нападне България? Какъв е проблем? Ама че имало такова, че имало Румъния по пътя, леви 400 км, те бързо ги минават. Ама по море е го къде е, бе? По море е го къде е? По море кораби няма да им останат сега тези 15 милиона. Да, верно, че украинци се грижите за това, да не останат кораби. Това така се грижи, ама той е тук покрай Констанция близко. Пък отделно има много посрещачи в България, нали, реално? Посрещачи има, да. Вече сигурно, как се казва, везат знамената и питките ги месят. Знамената ще задълнат са пошитите. Така че трябва да разглеждаме лошите сценарии, за да предотвратим. За да ги предотвратим. Това е проблема. Да. Дай Боже да го осъзнаят българите, защото ние гледахме като ненормални чеченците, които напредупреждаваха, че ще има война с Украина. 94-та, после 2000-та година ги гледахме като ненормални. Как бе, ние сме братски народ. После гледахме грузинците. Там вече малко взехме да се поосъзнаваме. Помогнахме даже леко на Грузия. Тогава ПВО-та, МВО-та, самолети посвалихме. Примерно бяхме в ролята на България. Сега аз от Украина съм длъжен да предупредя Асен,
в България, че това е реален сценарий. Дай Боже да бъде избегнат, дай Боже да се щупи зъбите тук. Но за да се щупи зъбите от тук, а сега трябва да ми прати тия БТР-и, намерете ги тия пари за това, за това, тая логика. Аз не знам дали въпросът е финансов или е политически, не знам. Наистина не знам. Въпросът е, че хората, които сте, на които сте доверили да управляват тази държава, при невъзможност да прати тия БТР-и, трябва да ядат, аре, да ни изгрубявам, но трябва да ни бъдат преизбирани. Защото и Русия имаше шанса да стане демократична държава по времето на Елци. Но просто допуснаха полека Путин да узурпира властта. Имаше протести на Болотная, нали, там при смяната на това. И тогава, ако бяха си свършили работа руснаците, сега щеш да има мир, май и розови понита. Примерно. Да. Много допуснах. Добре, нека да приключим тук. Благодаря ти за това, че допълни, допринесе, разшири и надгради в много голяма степен вчерашният епизод на Контракоментар с края, с последния ден на втората война, втората година от войната и началото на първия ден от третата година от войната. Наистина този мрачен, но реалистичен поглед, критичен, но с цел да бъдат избегнати, извинявам се, с цел да бъдат избегнати рискове, беше изключително важен и полезен. Благодаря ти много. Надявам се и ти пожелавам да около теб нещата поне да са спокойни и сигурни, доколкото това е възможно. Юрий Косев от Украйна за началото на третата година от войната на Русия срещу Украйна. Благодаря ти много за това участие. Още веднъж бъдете насигурно, доколкото е възможно, и слава на Украйна и нейните герои, които наистина се грижат за това Асен Генов в София да може да си прави спокойно предаването. Благодаря ти. И аз благодаря. До скоро. Това беше днешния епизод на Контракоментар. Мрачен, но реалистичен. Критичен, но позитивен. Защото в крайна сметка, наистина, за да може всички ние да седим спокойно, да гледаме, да слушаме, да задаваме въпроси, да разцъкваме YouTube-а или да си вършим работата, независимо каква е нашата професионална дейност, едни хора там в момента на 5-600 км, както каза Юрий, гинат и гният в кални дупки в земята. Ето това нещо, струва ми се, е важното. И наистина тези мрачни сценарии за ресъветизация, да го кажем така, на Европа, на Централна Европа, ресъветизация на постсъветското пространство, с всички произтичащи от това негативни последици, а и евентуално ново разделение на света по начина, по който той съществуваше в условията на студената война, дори много по-радикален или много по-безнадежден, защото формално тези държави, които биха попаднали отново под съветско, под руско влияние, с проруски правителства, с проруски мнозинства и с проруски настроено общество, те формално ще продължат да бъдат в Европейския съюз, ще продължат да бъдат в НАТО, но много по-беззъб ще бъде както и политическия съюз, Европейски съюз, така и отбранителния съюз НАТО. Просто защото в него ще има държави, в които копейките ще бъдат на върха на обществената, политическата и икономическата верига. А всички останали, които сега си седим спокойно и коментираме и не си задаваме въпроса какво спира БТР-ите да стигнат до Украйна, консервените кутии, както Юрий каза, а всички ние ще бъдем с запушена уста. Тогава ще коментираме, ако имаме тази възможност, какво е диктатура и живеем ли в условията на диктатура. А не сега. Сега никой не е спрян за нищо да го каже, да го мисли и да го направи. Благодаря много за това, че бяхме заедно в днешния епизод на Контракоментар. Продължаваме напред с епизодите, разбира се, ще се видим утре с поредния гост и събеседник. За тази вечер приключваме и аз ви благодаря отново за подкрепата за Контракоментар, супер чат на живо, супер тенкс, ако гледате на запис, или всеки един от начините, които съм изброил в описанието към това и всяко друго видео от Контракоментар. И разбира се, благодаря на моите
партньори и рекламодатели от културния център G8. Това е център за независимо европейско художествено кино. Това е техния уебсайт g8cinema.com. Разгледайте го, изберете си някой филм. Докато едни хора се грижат за нашето спокойствие, може да отидете на кино. Намират се на улица Гласто номер 8 в София. Това са техните киносалони. g8cinema.com, Гласто номер 8, културен център G8 в София. И разбира се, контракоментар може да бъде гледан и в програмата на телевизията ВНТ с национално покритие, както и в мрежите на Netera и Elemental TV за българите по цял свят. Това е. Казах го, че може да бъде място и за вашата реклама, контракоментар, както е място за рекламата на G8. Ако има какво и ако искате да го покажете на зрителите на контракоментар, за днес приключваме. Благодаря ви много за това, че бяхме заедно. Пожелавам ви всичко най-добро. Лека вечер и късмет!